Здравей, представи ни се с две думи. Здравей, аз съм Светла и съм създател и собственик на българските напитки Видас. Чисти напитки с билки и плодове, без никакви синтетики в тях. Разкажи ни как хрумна идеята за Видас. След един концерт на Металика в Дъблин, в който аз прекарах по-голямата част в конферентни разговори, си дадох сметка, че е време да променя посоката. Винаги съм си мечтала да направя нещо свое. Аз, идвайки от индустрия за бързооборотни стоки, можех да направя храна или напитка. И така се роди идеята за Видас, защото това е един огромен сегмент, който можеш наистина да промениш на много хора живота. Какво различава Видас от другите напитки? Няма такива други напитки всъщност като Видас, защото те са на базата на български билки, бутилират се по иновативна технология, така че тези билки всъщност са функционални, но на практика е един съвременен прочит на полезните напитки, защото Видас са готини, Видас са цветни, шарени, весели и в същото време са адски полезни. Кой е твой любим вкус тогава? Най-любимият ми вкус е зен. Жасмин и лотос, а в същото време ми дава релакс след всеки истеричен ден.